направя поне е така до черната линия, защото тук ще танцуват после ансамбъл. Thank you.
международния борт на федерацията на европейските карнавални градове, начело с президента на федерацията, господин Хери Ван дер Кром. Добре дошли на чуждестранните официални гости и чуждестранните фестивални групи. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, тези дни улиците на фестивалния град Перник се изпълваха с звънци, хлопки, музика, игрите на сурмашкари и кукери, бабугери, мечкари и старци и много други хиляди участници в този единствен по рода си маскараден празник, благославяйки за здраве и берекет. И тази година зрителите на фестивала се срещнаха с традициите на много чуждестранни гости, на които още веднъж казваме добре дошли! С особено задоволство предоставям думата за приветствие на председателя на Организационния комитет на 22-я Международен фестивал на маскарадните игри Сурва Перник 2013-та, кмета на община Перник, госпожа Росица Янакиева. Благодаря. Уважаеми приятели, благодаря за това, че бяхте заедно с нас в тези три празнични дни. Thank you for that being with us during these three days of the festival feast. Абсолютно сигурна съм, че празника нямаше да има тази стойност без вашето участие. I am deeply assured, I believe that the festival wouldn't be the same, wouldn't have the value without your participation. Емоцията, феерията е към своя край. The emotions, the feast are going to their end. Но ние приключваме тези три празнични дни с чувството, че сме свършили добре работата си като организатори. But at the end of these three days, we have the feeling that we have fulfilled and accomplished what we meant as organizers and organizations. Че сме създали условия и възможности на всички групи, които бяха на фестивала, да дадат максималното от себе си. That we made possible for all the participants and all the groups to give the best of them here during the days of the festival, to show the best of them. Е, истина е, че днес след обяд не успяхме да спрем дъжда. We have to admit that today in the afternoon we weren't able to stop raining. Но за сметка на това пък последните групи се показаха като истински стойностни перничани и гралци. But instead of that, the last of the participants, the last groups, showed themselves as real strong citizens of the region of Pernik, гралци, които показаха, че дори в екстремни условия остават истински силни хора. That showed that even in extreme conditions could behave themselves as strong and real people. Пред вас, заедно с благодарността ми към гостите от чужбина, аз изказвам и своята благодарност към тези хора, които продължиха до край и изпълниха онова, за което бяха дошли в Перник. So now, here I'd like to thank to all of the guests abroad, from abroad, coming here to participate in the festival, but I also would like to thank to these ordinary people, the participants, who made their best to fulfill their mission today in the afternoon, even the bad weather. Журито продължава своята работа и в момента, вероятно на тях им е много трудно. Поне това, което успях да видя, наистина заслужаваше и вниманието и овациите на многобройната публика. Judges are going to do their work and I'm sure, I think and I believe their job is very difficult because from what I was able to see, everything deserves the applause and
the appreciation of the audience. Класирането и наградите имат своята стойност и повод за гордост, разбира се. Prizes and listing of prizes has its value. Но най-важно е, че ние успяхме да покажем онова безценно богатство, което имаме и което сме съхранили. Традицията Сурова. But the most important and most significant thing was for us to show the tradition of Surva and to be able to show that. То не е само наше богатство. Това е национално богатство. It's not only our local wealth, it is a kind of national wealth. Перничани се гордеят с него. And the citizens of Pernik are proud of that. Така както се гордеем с всички уния изпълнители, които станаха част от празничната програма. As well as we are proud of all of these participants who were paid of this, who were part of the festival program during these days. Нямаше да се случи фестивала, ако не беше самоотвержената работа на многобройния екип, който работеше като машина през тези дни. It wouldn't be possible for the festival to be a fact, to exist, if there weren't these people from the organizing committee, the people working day and night, working like machines. Благодаря ви, колеги, благодаря ви, приятели. So I'd like to thank all of my colleagues. Thank you, my friends.